Денят на библиотекария се отбелязва на празника на светите братя Кирил и Методий. Светското отбелязване на техния ден се премества на 24 май и става ден на славянската писменност и култура, но денят на библиотекария се запазва на църковния празник 11 май. Една от най-старите академични библиотеки у нас е тази на Икономическия университет Варна. Тя също отбелязва своя професионален празник. Хората, посветили работата си на книгите и на науката, споделят какво е да си библиотекар в наши дни. Всеки един от нас, който е библиотекар, според мен е щастлив с призванието си или с стеклите с така обстоятелства да работи в толкова приятно, уютно място с млади хора, които с млади интелигентни хора, бих могла да кажа. За нас, общо взето, работата не е... Работата като цяло е спокойна, но си има своите специфики и съответно, като всяка една академична библиотека, ние имаме периоди, в които е по-натоварено и когато е по-спокойно. Университетската библиотека основно е място с научна и академична литература, но понякога измежду рафтовете й могат да се открият редки художествени издания. В годините библиотеката се развива успоредно със света на технологиите. Дигитализацията в библиотеката се прави в две посоки – стари и ценни издания и нови интересни, от които притежаваме малко бройки, а съответно нашите студенти имат нужда да четат. Ние от 2011 година започнахме дигитализация постепенно. Заедно с университетските библиотеки във Варна празнува и регионалната Пенчо Славейков, съдържаща над 870 000 библиотечни документа.